Аз пък чух за едни двама кретена, които се опитват да откраднат колата на един. Обаче, двамата включили алармата. И какво да правят? Тръгнали да се преструват, че пикаят. Обаче он не ги видя отгоре, че не пикаят и да се разкарат, че ще извика полицията. Тя естествено му каза да си ебе майка. Кога това? Ама Колю, Колю май се казваше, знаеш ли какво прави? Тръгва да слиза. Ама, много го спира. Отвиза, криво мисля, ти слезе. Отхожи. Отхожи. Какво говориш? Ама, жена му го спира. Го пита, чим го писи, бе, какво правиш? Ама Коля хвърля бутилки, консерви, буркани. Какво намери по тия? Тъй като тук много се въпросят, се скрива за колата. Тия толкова много се оплашват, се скриват зад колата му. Ама Коля, не съм ти. Не си, бе, не си, бе. А си, бе. А си. Ма Колю, не само, че не спира да ги обсипва, ами почва да цени собствената си кола. Синът ти се отрече от мене днес. Иван ми подари почивка в Италия. Знаеш колко много обичам Италия, нали? Добре, а били ми... Каквото иде. Каквото иска.
Купи му пица. Калцоне. Той сега обича пеперони. Добре, вземи му пеперони. Как е работата? Окей. Горкичкият. Ице! Ицка! Ице! Ицко, има една пица от майка ти. Едно пеперони от майка ти. Не съм на 8 години. Това не е нашата кола. Баща ми хората ни гледат. Нека гледат. Виждаш ли, не става. Айде си ходим. Какво трябва да видим? Дръскотината. Коя от всичките? Виждаш ли? Виждам само криза на средната възраст. Не, това не е смешно. Напротив. Ти погледна ли? Абе, баща ми... Я ми кажи, ама честно. Няма ли някаква съвсем малка възможност да си изперкал тотално? Не, ти погледна ли дръскотината, питам? Да, погледнах я. Днеска си много странен. Аз съм много странен. Да.
Сутринта това на закуска, после в автобуса казваш на шофьора, че не си с мене, а сега не искаш просто да познаеш знака на Батман. Добре. Твоята кола е. Доволен ли си? Моята кола. Да, твоята кола. Защо това да е моята кола? Защото съществува само в твоята глава. Знаеш ли какво си спомням, Батмане? Спомням си как разбрах, че майка ми ти изневерява и ти нищо не направи. Това си спомням. И ти продължи да бездействаш, когато тя те напусна и ти взе всичко. И да, казах на шофьора на автобуса днес, че не те познавам, защото ме е срам от теб. Тази кола е крадена. Си моето кола. Ей, това е нашата семейна кола, бе! Това е с камъка. Знам. Никога не дей да го правиш. Те ни, ме изтеглих от колата, почнаха да ни бият. Бият ми се. Аз съм при интереса, бе, ей! Хайде, стига. Бравата сте я загазили. Това ще ви съди за побои и за опит за кражба. И приятелчето ми също. Вие откъде знаете, че колата е него? Има едни неща. Документи им викаме. Сина ми няма нищо общо с тази работа. Аз бях сам. Да, бе. Истината ви казвам. Истина. Господин полицей. Я се виж на какво приличаш. Да не мислиш, че ще ти помогне. Не говори така, полицей. Не говори така на баща ми. Що да не му говоря? Защото баща ми е Батман.